от брата на младоженеца и семейството да са живи и здрави. Имам тук още 200 евро. От кой джоб са те? Отзади или от малки? Тук има един малък джоб, там са мъжките пари, да знаеш. Да, ти си знаеш работа. Ама сега нали ми е брат, трябва да ги давам и тях. Няма как. Така ли? Добре. Още 200 евро от брата на младоженеца. Да са живи, здрави, прави и корали. Ти го кажи. Да са живи, здрави, прави и корали. Точно така. 1200 евро от брата на младоженеца и семейство му, да са живи и здрави. Няма да десим. Ядени, пиени, ще ни танцувам след малко. Взел влак и шинел. Няма, 200 евро. 200 евро от кого? Кой този приятел? От приятеля не си 200 евро и 10 евро за чанта жив, да е жив и здрав. За кмета на Балчик. Един ти човек момчета. Колегите на Симбаб и приятел на Огито. Връща ми малко касетката назад, че хората бързали. Аня, очеде дявам шалка на шлаг. Ой, взем раз... Я. Тамам, али тежел съм за... Салам, валам. Зехра ve Mustafa sağ olsunlar, var olsunlar, komşumuzlar. Bir çifte telli bir şey yapalım. Bir çifte telli. Колегата на Орхан, бившия колега, сегашния колега на Симбаб. Как се казва колегата? Орхан колегата. Откъде е Орхан колегата? От Бургас. Че хубаво, бургаски вечери. За Хикса било. 5 лева за викача, 5 евро. 5 лева са 2,50.
Той се чути пари България ги каза. Да иди сега. 10 евро за чантаджийката. 10 евро за музиканта. Сто. 200. 200 евро от Орхан от Бургас, да е жив и здрав. Колегата на Огито и сегашния колега. Кмета да не са криел там. На Балчик. Какво да е бе? Кабада. Русинско. Той е Бургас. Трябва да уважиш. После много нощ не мога да се. Мисля, че после много нощ не мога да чуя. И така да е жив и здрав гостинът от Бургас. Имало едни гости, които бързо и също. Орхан може да му ще. А те са ми колеги на мене. Заедно работи. От Казанлък, долината на Розата. Мара вече, може да му ще. Да. Ерджан и Орхан двамата братя. Им е дало. Да са живи и здрави. Едно малко изпълнение. Позърче. Дай на девятка. Не, двойка. Айде, Ерджан, пасне. Двамата брата Юмир Дал, да са живи и здрави. Безде части lazım за inşaata bu adamları bulsunlar. Bak büyük reklam yaptım, isterimizden 500 euro yaptım. Имам бързали. Цветя за булката от Аня и Боб. Да са живи и здрави, добре дошли. За чантаджийката, да? За търпението, което... За търпението, което проявява малките. Да. Плик от Аня и Боб и Дженифър, да са живи и здрави, за младоженците. С пожелание с много щастие и здраве и любов от България и Полша. Една ръченичка. Добре, да сте живи и здрави, благодарим, че присъствате. Една ръченица, майстро.
той малкият господин. Здравей. Как си? Как се казваш? Адам. Откул, Соня и Адам. Един плик. С пожелание много любов и щастие за младоженците, да са живи и здрави. Едно право хоро, майстро. И за Соня.